Здравейте, приятели и последователи на канала! Днес нямам време за дълги встъпления, защото информацията, която ще споделя, е не просто важна, тя е критично важна. Става въпрос за промени, които могат да оставят хиляди хора без жизнено важни финансови постъпления от държавата. Ако разчитате на социални помощи, обезщетения или каквито и да е други плащания, които получавате по определени критерии, то вие сте пряко засегнати. Няма значение дали сте пенсионер, майка, безработен или човек с увреждания. Тези промени засягат всеки, който получава подкрепа от държавата. Моля ви, останете до края на видеото, защото всяка дума може да ви спести много главоболия и финансови затруднения. Преди да започнем, натиснете бутона за абониране и оставете един лайк, за да достигне това предупреждение доколкото се може повече хора. Нека не губим време. Основният проблем, пред който сме изправени днес, е свързан с нови, по-строги критерии и засилени проверки за допустимост при получаване на различни социални плащания и помощи. Доскоро много хора разчитаха на една по-либерална система, при която веднъж одобрени за дадено подпомагане, те продължаваха да го получават почти автоматично, стига да нямаше драстични промени в техния статус. Смяташе се, че ако веднъж са доказали нуждата си, това е достатъчно. Ситуацията обаче вече не е такава. Наблюдаваме все по-решителни действия от страна на държавните институции за преразглеждане на всички досиета и за стриктно спазване на обновените нормативни актове. Целта е да се гарантира, че плащанията отиват само при тези, които наистина отговарят на условията и да се премахне възможността за злоупотреби. Това означава, че дори да сте получавали помощи в продължение на години без проблем, сега е абсолютно задължително да проверите дали продължавате да отговаряте на всички изисквания. Промените са комплексни, засягат различни категории помощи и често са свързани с повишени изисквания за деклариране на доходи, имущество и дори житейски обстоятелства, които преди не са били толкова строго следени. От миналия месец вече текат интензивни проверки, които ще обхванат хиляди досиета и е въпрос на време всеки да бъде проверен. Нека да разгледаме кои са тези категории хора, които трябва да са особено внимателни и кой не бива да се тревожи толкова много. Първо да уточним, ако получавате пенсия за трудова дейност и тя е единствения ви доход и същевременно не сте заявили допълнителни социални помощи, вероятно не сте пряко засегнати от тези конкретни промени за преразглеждане на допустимост, освен ако не става въпрос за пенсията сама по себе си, което е отделна тема. Тук говорим за социални помощи и обезщетения, които се отпускат на база на доходни критерии и имуществено състояние. Най-застрашени са тези, чието финансово или семейно положение се е променило, дори и минимално, но не са декларирали това своевременно. Ето няколко конкретни примера, които илюстрират проблема. Пример 1. Семейство Петрови, живеещи в малък град. Те получават месечна целева помощ за отопление, както и детски надбавки за двете си деца, тъй като досега общият им месечен доход е бил под социалния минимум за домакинството им. Бащата е бил на минимална работна заплата от 850 лева, а майката е била безработна и регистрирана в бюрото по труда, получаваща обезщетение от 350 лева. Общият им доход е бил 1200 лева. Според новите правила, социалният праг за тяхното домакинство от 4 души е 1500 лева. Те са получавали помощите си коректно. Преди 3 месеца обаче бащата е получил повишение и вече взима 1100 лева месечно, а майката си е намерила временна работа на непълен работен ден с договор за 500 лева. Новият общ доход на семейството става 1600 лева, 1100 плюс 500. Те не са уведомили агенцията за социално подпомагане за промяната. При текущата проверка, която автоматично сверява данните с НАП и НОИ, ще бъде установено, че техният доход вече надхвърля прага от 1500 лева. Резултата ще бъде спиране на всички социални помощи, включително отоплителната и детските надбавки, а освен това ще им бъде начислена сума за връщане на неправомерно получени средства за последните 3 месеца. Това са 300 лева за отопление и 100 лева за детски надбавки на месец, което прави общо 1200 лева, които трябва да върнат. Освен това, при такова нарушение може да им бъде наложена забрана да кандидатстват за същите помощи за определен период от време, например 6 месеца. Ето колко сериозни могат да бъдат последствията от липсата на своевременна информация.
Пример 2. Баба Станка, 72 годишна пенсионерка, получава социална пенсия за старост, която е 276,28 лева. Това е минималната социална пенсия, която се дава на хора, които нямат право на трудова пенсия. За да я получава, тя не трябва да притежава никакво недвижимо имущество, освен жилището, в което живее, и да няма други доходи, освен пенсията. Преди година нейният внук, който живее в чужбина, и е прехвърлил малка нива от 2 декара в родното си село, която е получил по наследство, но не иска да се занимава с нея. Баба Станка не е смятала това за съществена промяна, тъй като нивата не носи никакви доходи и е с ниска данъчна оценка от 800 лева. Според новите правила обаче, дори и минимално притежание на допълнително недвижимо имущество, освен основното жилище, е основание за преразглеждане на правото за социална пенсия за старост. При проверката Агенцията по социално подпомагане ще свери данните с имотния регистър и общинските данъчни служби. Ще се установи, че баба Станка вече притежава допълнително имущество. Нейната социална пенсия ще бъде спряна. Тя ще трябва да доказва, че това имущество не й носи доходи, а дори и тогава самия факт на притежание може да е достатъчен за отказ. В този случай тя ще остане без 276,28 лева на месец, което е нейният единствен доход. Последиците са опустошителни за нея, тъй като ще загуби единствения си източник на препитание. Пример 3. Господин Иванов, 45 години, безработен, регистриран в бюрото по труда. Той получава месечна помощ за безработица и е включен в програма за активно търсене на работа. Едно от условията за продължаване на помощите е активно да търси работа и да се явява на интервюта, организирани от бюрото по труда, както и да посещава определени обучения. През последните 2 месеца Ген Иванов е пропуснал 2 покани за интервю, защото е бил ангажиран с здравословен проблем на негов близък и не е уведомил своевременно бюрото по труда. Също така не е посетил едно от задължителните обучения, защото е смятал, че то не е релевантно за неговата квалификация. Новите правила са много стриктни относно спазването на тези условия. Всяко неспазване без основателна и документирана причина води до прекратяване на регистрацията в бюрото по труда и съответно спиране на обезщетението за безработица. В неговия случай той ще загуби месечната си помощ от 550 лева и ще трябва да чака нов период, през който да има трудов стаж, за да може отново да кандидатства за обезщетение. Освен това, той ще загуби достъп до програми за преквалификация и други активни мерки за заетост. Както виждате, случаите са разнообразни, но имат обща нишка, промяна в обстоятелствата, която не е декларирана, или неспазване на условия, които вече са под засилен контрол. Сега да преминем към изключенията, скритите капани и неочевидните нюанси, които могат да объркат всеки. Първо, скритите доходи. Тук не става въпрос само за пари в брой, получени под масата. В много случаи държавата разглежда като доход и непарични облаги, например използване на фирмен автомобил за лични цели, получаване на подаръци с висока стойност, които могат да се класифицират като доходи, или пък живеене без наем в имот на роднини, което може да се тълкува като спестени разходи и по този начин като косвен доход. Ако, например, пенсионер получава социална пенсия и живее сам, но синът му плаща всички сметки за ток, вода и парно, без тези разходи да се поемат от неговата пенсия, при детайлна проверка може да се тълкува, че пенсионерът разполага с допълнителни финансови облаги, които намаляват неговата нужда от подпомагане. Това са изключително фини моменти, които често убягват от вниманието на обикновения човек. Второ, имотно състояние. Вече споменах примера с баба Станка, но какво да кажем за наследствени имоти, които не се ползват? Много хора притежават идеални части от стари къщи в селата или запустели ниви, които никога не са обработвали и не им носят никакъв доход. Доскоро често тези имоти се пренебрегваха или не се декларираха като съществени. Сега обаче дори идеална част от наследствен имот, ако не е основно жилище и не е включена в списъка на разрешените изключения, може да ви лиши от право на социални плащания. Ето защо е критично важно да прегледате всички документи за собственост и да се консултирате, ако имате някакви съмнения. Трето, промени в семейното положение. Не става въпрос само за брак или развод. Всяка промяна в броя на членовете на домакинството, живеещи на един адрес, може да повлияе на размера на помощите или на правото да ги получавате. Например, ако безработен човек, получаващ помощи, започне да живее с приятелката си, която има стабилна работа с добър доход, нейният доход ще бъде калкулиран при определяне на социалния минимум за домакинството. Дори и да не са официално женени, ако живеят на семейни начала, това може да бъде интерпретирано като общо домакинство.
Или пък ако един родител получава детски надбавки и неговото вече пълнолетно дете се върне да живее при него, но детето има свои доходи, това също ще промени общия доход на домакинството и може да доведе до преизчисляване или спиране на помощите. Четвърто, временни пребивавания в чужбина. Много хора, особено пенсионери, прекарват част от годината при свои деца в чужбина. Ако получавате социални помощи, които изискват постоянно пребиваване в България, дори временно пребиваване извън страната за по-дълъг период от време, може да бъде проблем. Някои помощи изискват да сте на територията на Република България през по-голямата част от годината. Ако това не е спазено, може да се окажете в ситуация, при която ви спират плащанията и изискват да върнете получени средства. Пето, здравни условия и ТЕЛК решения. При помощите за хора с увреждания е изключително важно да се следи срокът на ТЕЛК решението и да се предприемат действия за неговото подновяване на време. Забавяне от само няколко дни може да доведе до спиране на помощта и до необходимост да кандидатствате отново, а процесът е дълъг и бюрократичен. Също така, ако има промяна в здравословното състояние, която води до преосвидетелстване с по-нисък процент инвалидност, това автоматично ще доведе до намаляване или спиране на съответните плащания. И накрая пропуснати срокове. Това е може би най-честия капан. Много хора просто забравят или неглижират крайните срокове за подаване на декларации, за преосвидетелстване или за явяване на насрочени срещи. Една пропусната дата може да има много тежки финансови последствия. Системата вече е безкомпромисна в това отношение. Добре, след като разбрахме колко сложна е ситуацията и колко много нюанси има, какво конкретно трябва да направите? Ето моят практически съвет. Стъпка по стъпка. Стъпка 1. Незабавно проверете актуалния си статус. Ако сте получател на каквито и да е социални плащания, детски надбавки, помощи за отопление, помощи за хора с увреждания, социална пенсия за старост, обезщетения за безработица или други, вземете всички документи, свързани с тези плащания. Стъпка 2. Запознайте се с актуалните нормативни актове. Знам, че звучи сложно, но е критично. Посетете уебсайта на Агенцията за социално подпомагане, АСП, или на Националния осигурителен институт, НОИ, в зависимост от вида на помощта. Там ще намерите най-новата информация за условията и критериите. Потърсете раздел Нормативна уредба или условия за отпускане. Стъпка 3. Сравнете вашето текущо състояние с изискванията. Задайте си следните въпроси. Променил ли се е моят доход или доходът на някой от членовете на моето домакинство дори с 1 лев? Придобил ли съм аз или някой от членовете на моето домакинство ново имущество, имот, земя, автомобил или значителни финансови активи? Променил ли се е броят на членовете на моето домакинство? Например, някой се е изнесъл, някой се е нанесъл, родило се е дете. Изтекло ли е ТЕЛК решението ми или предстои ли да изтече скоро? Спазвам ли всички изисквания на бюрото по труда, ако съм безработен? Явявам ли се на срещи, посещавам ли обучения? Прекарал ли съм продължително време извън страната? Стъпка 4. Ако установите, че има промяна, която не сте декларирали или не сте сигурни, че отговаряте на всички условия, незабавно се свържете с компетентната институция. Това е дирекция социално подпомагане по местоживеене или бюрото по труда. Къде да отидете? Отидете лично в местната дирекция социално подпомагане или бюрото по труда. Какви документи да носите? Вземете със себе си лична карта, всички документи, свързани с получаваните от вас помощи, например решение за отпускане на помощ, ТЕЛК решение, документи за доходи, удостоверение от работодател, служебни бележки от НАП, документи за собственост на имоти, нотариални актове, данъчни оценки, удостоверение за актуално семейно положение. Колкото повече информация предоставите, толкова по-бързо и точно ще бъде разгледан вашия случай. Какво да напишете? Обяснете ситуацията си и декларирайте всички промени. Ако се притеснявате да пишете сами, служителите там са длъжни да ви консултират и да ви дадат готови бланки за попълване. Важно е да бъдете максимално честни и открити. По-добре е вие да декларирате промяната сега, отколкото тя да бъде установена при проверка. Декларирането на неверни данни може да доведе не само до спиране на помощите и връщане на пари, но и до административни наказания, а в по-тежки случаи дори до наказателна отговорност. Стъпка 5. Ако ви спрат плащанията и смятате, че това е несправедливо, не се отказвайте. Имате право да обжалвате решението. Срокът за обжалване обикновено е 14 дни от получаване на писменото решение. Потърсете юрист или специализирана консултация, която да ви помогне с процедурата. Запомнете, тези мерки не са просто поредната бюрократична прищявка. Те са реалност и вече се прилагат активно. Не чакайте да ви спрат плащанията, за да се задействате. Бъдете проактивни. Информирайте се, действайте.
Това е единствения начин да си гарантирате, че ще продължите да получавате подкрепата, на която разчитате. Накратко, днешната ситуация изисква от нас повишено внимание и отговорност. Всеки, който получава социални плащания, трябва да е наясно с актуалните правила и да декларира всяка промяна своевременно. Небрежността може да струва скъпо. Надявам се, че тази информация е била полезна и ще ви помогне да избегнете бъдещи проблеми. Ако имате въпроси или искате да споделите своя опит, пишете в коментарите отдолу. Не забравяйте да оставите лайк на видеото и да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Вашата подкрепа помага на тези важни предупреждения да достигнат до повече хора. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи.